Приятели, време е за песни и за душата. Седмичното телевизионно предаване за стари градски песни. И за днешната ни среща имаме дозина музикални изненади, с които се надяваме, че ще ви зарадваме. От вас се иска само да си осигурите половин час свободно време и да останете с предаването. Започваме с видеопредставяне на днешното издание на Песни за душата. Първата ни среща днес в Песни за душата ще бъде с Емил Гецов, солист от Народно читалище Парашкев Цветков от 2003, град Плевен. След него ще слушаме изпълнение на туристически смесен хор Edelweiss към туристическо дружество Трапезица 1902, град Велико Търново. Накрая ще завършим с участието на вокална група Edelweiss към Фондация за причастие, град Варна. След като вече стана ясно кои изпълнители ще слушаме днес, сега е време да насоча вашето внимание към първият участник. Той е от Плевен и се казва Емил Гецов. Представя Народно читалище Парашкев Цветков 2003. Препоръчвам ви да чуете и двете песни и интервюто с господин Гецов. Едва ли помниш, минаха години, забрава тежка спомени и скрило, останали в сърцето ти поне един или мен, и всичко си изтрило, останали в сърцето ти поне един или мен, и всичко си изтрило. Несподелената любов е тежка рана и като огън пепел се превръща, но в тази пепел болката остана към спомена за тебе да ме връща. Но в тази пепел болката остана към спомена за тебе да ме връща. Забравила си сълзите ми скрити, изплакани без глас с мъка дива, останали в сърцето ти поне един или мен, и всичко си изтрила, останали в сърцето ти поне един или мен, и всичко си изтрило. Несподелената любов е тежка рана и като огън пепел се превръща, но в тази пепел болката остана към спомена за тебе да ме връща. Студена пепел втори огън няма, душа студена с обич не отвръща. Несподелената любов.
Добра среща тук във Велико Търново. За първи път ли участвате в Старопланински събор Балкан Фолк? Не. За втори път ми е, може би преди 8 или 9 години бяхме тук с един друг хор, който вече не съществува, тъй като хоровете в България са наизчезвани. Вас какво ви държи на сцената? Аз от малък съм пеял. Още от пети клас започнах в Пионерския дом в Плевен и продължих след това. След следването си участвах в хора на операта в Плевен като хонорован хорист в продължение на 16 години. И така след това Катя Попова хора, след това Алтерация хора и до сега. Какви песни предпочитате да изпълнявате? Не мога да... Нямам предпочитания големи. Хубава музика. Например, оперната също е хубава, но най-трудно се прави църковната. В хор Алтерация пяхме църковна музика, която е много трудна. Сега просто се наложи така, че в този хор се пеят стари градски песни. И не ми е амплато, но все пак на тия години върви. С кои конкретно песни се представихте на нашата сцена? Ами, аз имах още други песни, но тези харесаха. Мислих да пея една на Йосиф Цанков, Пустата, тъй като Йосиф Цанков, освен че е написал много песни, е написал и няколко оперети. И една от тези оперети е и тази песен, която като песен се пее, но тя е част от тази оперета. Но така стана, че бяха записали тези песни и тези изпяха. Какво е за вас песента? Разбирам, че тя всичко, ви съпровождала от детството. Абсолютно всичко. Баща ми пееше, майка ми пееше, сестра ми пееше. Просто това е нещо, което едва ли мога да го пишат с няколко думи. Едно изживяване, което винаги ми е създавало голямо и много голямо удоволствие. Това е песента. Не умирай, любов, не умирай сега, невъзможно, наранена огня, измъчена обич тревожна. Не умирай, любов, не умирай сега, невъзможно, наранена огня, измъчена обич. Не умирай, любов, от изречена дума, преглътни я, любов, ти веднъж бъди разумна. Не умирай, любов, от изречена дума, преглътни я, любов, ти веднъж бъди разумна. Не умирай, любов, не оставяй сърцето да страда. Ти върни се, любов, дай ми щастие, мъка и радост. Не умирай, любов, не оставяй сърцето да страда. Ти върни се, любов, дай ми щастие и радост. Не умирай, любов, от изречена дума, ти веднъж, любов, ти веднъж бъди разумна. Не умирай, любов, от изречена дума, ти веднъж, любов, ти веднъж бъди разумна. Не умирай, любов, само ти ми остана.
може би ти тежи, но любов ли е, тя ще рана. Продължаваме. След изпълненията на очарователния Емил Гецов, сега следва да ви представя туристически смесен хор Edelweiss към туристическо дружество Трапезица 1902, град Велико Търново. Ръководител и диригент на хора е маестро-академик Иван Данчев. Корепетитор е Станимир Демирев. Ето как се представиха великотърновските хористи на сцената на 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. На Старопланински събор Балкан Фолк. Как се чувствате след това участие на сцената? Добре, отлично се чувствам, защото ние сме туристи и обичаме планината, песента и любовта. Точно така. Кажете ни сега, кога е създаден този хор и кой е създателя? Създателя е преди повече от 1970 година доктор Мирослав Михайлов, ветеринарен лекар и добър музикант. Той основава първият хор и той съществува от тогава до сега. Идеята е да обединява само туристи или да се изпълняват само туристически песни? Каква е разликата? Идеята е да обичат планината, да обичат песента, да пеят туристически и други песни, свързани с живота в България. С природата, с хората, с общуването, с добрината и всичко това, което е свързано и дадено от майката природа. Yeah.
Днес с какъв репертуар се представихте? Днес се представихме с репертуар една пролетна песен на Моцарт и две песни от мене на Излет и Турист. И заедно с това имаме и други песни от други автори и най-вече от водещия в туристическата песен Филип Аврамов. Хорът е носител на наградата Филип Аврамов, включително и нейният диригент, за това, че са изпълнявали много негови песни и са били едни от първите в страната да пеят български туристически песни. Нека да припомним на нашите зрители, че и вие сами и пишете, и композирате, и наскоро издадохте «Който пее зло, не мисли». Вярно е това нещо и това е поръчение и от Българския туристически съюз да се създават нови песни. Туристически, не само от доайена Филип Аврамов, за да може всичко да бъде по-богато, по-хубаво и по-разнообразно и по-интересно.
Навлизаме в финалната част на днешната ни телевизионна среща. Това е запазеното време за последните ни участници за днес. Представям ви вокална група Edelweiss към фондация Съпричастие град Варна. Ръководител на състава е Недялка Митева. Миглена Хаджипенчева и целият екип на Песни за душата. Довиждане до следващата седмица. Thank you.
стадото.